Специално за Агро ТВ пред нас е застанал господин Шабан Рафет, който е арендатор, и тук зад нас има около 450 декара засят тютюн сорт Вирджиния. Какви са впечатленията ви за тази кампания и за автоматизирания процес за прибирането на реколтата? Значи, здравейте, Шабан Рафет, съм арендатор съм в село Крушово и Градина, община Първомай. Производител съм на едролистен тютюн Вирджиния, от които 2000 декара произвеждам тютюн Вирджиния. Тази година за първа година доставихме комбайна за бране на тютюн Вирджиния от Спапери, фирмата Спапери италианска. И днеска я пробвахме демонстративно. Капацитета на комбайната е 20-30 тона за 8 часа, зелена маса. Обаче утре други ден ще видим колко е вярно, колко не.